Здравейте, ютубъри! Отново здравейте! Вие сте с White Devil и днес ще снимам видео за Counter-Strike 1.6 Mega Edition. Обаче има една особеност. С мен са и Dark Angel. Здравейте! Вие го знаете от миналия ми клип, играхме Blockade 3D. И още един коментатор, Фантата. Фен. Здрасти. Аз съм в сървъра. Добре, сега намерихме сървър. И съм плачно. Намерихме сървър, в който ще влезем. Влизаме. Ако имате заявки за игри, за нещо друго, всичко. Утре ще кача видео специално заради Фантата, защото той ме помоли да кача видео за Camtasia Studio по заявка. И сега ще играем Dust. Той е чист Dust, мисля. Има двама-трима тук. Но има примеси. Да. Да, им на мен ме лагва. Супер гадно. Ама ту, че лагва. Влезни? Що не влезнах по някой от мене сега? Играем 2 срещу 4. Тук ножката е много яка. Да. Ногти. И съм много бавен. Добре, яки са. Нали? Яки са, викам. Някой да влие от мен иде. Аре, White Devil, влизай. А и мене ме Чакай, опитва. купувах си гранати, бе. И Моя ма флашва. Пак ти бот. Терорист win. Трябва някой да му трепи, за да мина, бе. Добре, явате друга ли? Чай да няма да. Давай, играй само ярд. Нали знаеш какво е ярд? Да, знам. Давай, играй. Също така, ако не мога да играя, някой да пише, но по-добре не дейте. От тебе си стеглих играта. И аз играя самичък, мога да държа като лут. Глей го. Аз стрелям като някакъв тапак, нуба. Чист нуба. И ми лагва. Ай, сега почва. Да, с бомба. Убихаме. Само ярд не дей за обикаля. Добре, бе. Че моя колкото се дава и да. Не мисля, че има много хора. До тук са се абонирали само двама човека, което на мен така много не ми хареса. Фанта, що не се абонираш, бе? Защото не знам. После. Така се абонираш за мен. Фърлете, повече. Гранати, че гледай. О, На 5 кръв. право ма направихме нищо. Гей, на 4 кръв, на 5 кръв. Той идва и хедшот, това нормално ли е сега? Вече гранати няма да си купувам, вие ми взехте гранатите. Мая, кой си? Ярд ли сте? О, майко. Ето, само гранати фърлете. Как гледаме На 8 кръв го втех това. и той побеждава. Извежда отбора до победа. Кой, бе? И Вече няма да си купувам аз такова. този път няма да съм първи аз. Вие по-бързо вървиш, не мога да се науча. Как е чудо, аз? Ще видите после на видеото, стрелям го в тялото, пък хит му бия.
Това е видеото. Дано ви хареса. Ако ви хареса, хареса. Да, нашия хак. Ако не ви хареса, пак харесайте. И нашия хак. Каквото Вашия хакер ли? Да, това наш знак. Да, затова го убих. Да, ще се тапанар. Оставите. Прави се много все. Няма я. Е, Да, моите О, да. му. Dark Angel е много велик. Бе, какъв е то, бе? Хак е тапанар. Давай, брат, аз вървам би хит. Гледай, гледай, брат, то само главата му се вижда и хит. Може видите на видеото, я ви казвам. Снимаш ли още? Не, брат, не снимам, играя си. Снимам, бе. Кажи нещо на зрителите тук на тия майнаци. Трябва да се продаят срещу мен. Гледай. Това не е честно, това е хак. Кажи, че. Кажи на такова. Какво кажа? Кажи на... Тук ще споменем едно име така. Свинята му вика. О, дебелия. Да, свинята. Викат ми да свинята. Да? Що така? Бе, ти се сещаш за кой? Дали споменаваме имена? Диан. Контрол! Да, само излизам и той ми бие. Да, да, браво. Сега сме двама. Да, и сега търси друг сервер, защото то ме изнервя. Я. Брат, сега ще го киля, брат. Ще изключи такова така. Е, сега, гледай. О, измъкнах му за На колко раз? 25. Идвам ти. Тя на чакаля. И аз. Къде отидахте? Вие къде сте? Бе, къв е то, брат? 100% съм сигурен, че ако такова хак... Как е, бе? Мерника му здрави. Брат, сега. Кой първи излиза? Е, тук мога да стана първи в топа, ама... Те много хакери. Няма дни. Съзнай, това са 20 Не минавате ярти. карат. Аре, мани са! То до мене дед беше заранил, ще го бия. Само ако е... Да, Кенджо ще го бия. Ами Той е майко, бил. че Той е Дарк бил. Чай да намеря някъде тук сервер. Не, де намира. Чай се. Тук има хак, не се рекал сервер. Чакай, аз минах от тебе. Ма той е хак, няма смисъл. Още 10 сега. Искам да върна на кръсната. Бе, ко си взех? Снимаш ли? Не, брат, играя си. И така, приятели, до скоро!